Гледате в момента. Приятно ми е, уважаеми зрители, че сега при нас в студиото и пред вас е професор Тодор Галунов. Добър ден, добре добър дошли. Ден. Радвам добре. Се да ви видя. Преподавател в Великотърновския университет, Свети, Свети Кирил и Методий. Благодаря ви, че приехте поканата да ни гостувате, господин Галунов, защото разговора с вас, поне от това, което сме видяли като ваше присъствие до този момент в нашето студио, е било винаги приятно. Но нека да започнем с актуалните политически новини. Как те ще се отразят на развитието на държавата? И имам предвид едно изследване, което утре ще бъде публикувано по-подробно на тренд. 5% губят Продължаваме промяната, ако изборите са днес. ГЕРБ малко по-малко, за другите партии няма. Ние можем да говорим малко повече, когато имаме повече и по-точни числа, да. Но да започнем от там, че има една традиция в управлението. Всяка партия, всяка коалиция, която се нагърби с управлението, обикновено се смята, че автоматично започва да губи. Да. Разбира се, тук може да търсим изключение, ако самата партия или коалиция се справя сравнително добре с управлението, може и да качат. Но в случая очаквано в този доста деликатен момент, партиите, които се взеха с тази задача, да започнат да губят. Сега по всички медии, може би, всички анализатори смятат, че до някъде ГЕРБ е надхитрил промяната и нейните съюзници. Така изглежда. Така изглежда, но така изглежда към днешна дата. Аз си мисля, че като мине малко време в управлението, ГЕРБ ще види, че тя започва да носи отговорност без реално да е в управлението. Така че аз не съм голям оптимист, че ГЕРБ ще може да трупа проценти в тази ситуация. Лично си мисля, че и двете формации може би ще загубят, но ако промяната и нейните съюзници губят сега, може би ГЕРБ ще почне да губи след няколко месеца. Самата партия ГЕРБ е така построена, че тя през по-голямата си част от своето битие е била по-скоро партия на властта. На ГЕРБ им е трудно да бъдат дълго време извън властта, а в момента те си имат мнозинство в парламент. В смисъл с най-много представители са, поемат отговорност за управление, което почти не е тяхно и в което те имат де-факто един министър на външните работи. И ме ме струва, че в следващите месеци ще бъдем свидетели на това как ГЕРБ също започва да смъкват своите проценти. Много е важно как ще се справят в кабинета с най-належащите проблеми. А това са проблемите, които хората сякаш са свикнали да отчитат. Това са икономическите проблеми, инфлацията, битовизмите. Има един момент, много се наследи едно чувство, че виждате ли, политиците постоянно едва ли не отговарят пред избирателя и че избирателя всеки ден ги пита какво са направили в парламента и в правителството. Някакси оставям с впечатление, че те постоянно се срещат, питат своя избирател, той им дава инструкциите и те започват да ги изпълняват. Не е точно така. Първо, българският избирател в момента е много пасивен и това е и големия шанс до някъде на партиите, които са в управлението. Защото ако тази активност продължи да бъде малка, ще гласуват само твърдите ядра и това няма да се отрази катастрофално на партиите, които управляват. Сега конкретно това управление дава някакъв шанс и на радикалната опозиция. Радикалната опозиция, която няма да се ангажира с управлението, аз имам предвид по-скоро БСП, Възраждане, може би до някъде ИТАНА, да. За които това е идеалната среда, те да атакуват кабинета за всичко. Това е типичен прием, който всяка опозиция прави, която иска просто да изкара недъзите на управлението и да подготви почвата за бъдеща политическа промяна. Тук можем само да гадаем дали този кабинет ще бъде 9 плюс 9. Тоест, дали ще имат 9 месеца плюс още 9 месеца. Твърде е възможност наближаването на местните избори да започнат сериозните пропуквания в кабинета на тема кои ще бъдат кандидатите. Защото в момента има една ситуация, аз като казах, че ГЕРБ може да започне да губят, ми те се справили пред дилемата да отстъпят големите кметски места в големите градове. Да. Последното десетилетие това не се е случвало. И аз не знам доколко в името на коалицията ГЕРБ е склонна да отстъпи София, Пловдив, Варна. Най-вероятно ще има битка, която ще се отрази и на, и на кабинета. Той е много крехко събран
в общи линии в ситуация, при която сякаш българския парламент май нямаше друг полезен ход и някой трябваше да поеме тази отговорност. Но всеки грешен ход може да бъде пагубен. Така е, но ние очакваме нещо по-добро за развитието на държавата. Виждате, тези, които бяха така призвани да ни пазят от лошотиите в държавата, ако мога така да се изразя, да чистят политическия буклук, започнаха сами да го създават. Имам предвид съдебната система, прокурорите. Значи, никога страната не е била в такава ситуация, в която, да, това, като ви казах, всъщност по-скоро прокуратура, отколкото съдебната система в момента. Да. Сякаш по-видимите, по-шумните проблеми са там. Никога сякаш оттам не се генерира такъв тип напрежение, което да рефлектира върху българската политика. Да. Мисля, че доверието в институциите този път е на дъното. Ако ние по принцип бяхме свикнали да говорим за най-ниски рейтинг на парламента, да, за обичайно винаги по-висок рейтинг на президента и за един плаващ рейтинг на кабинета, сега сякаш там се включиха представители на прокуратурата и на съдебната власт, което поставя нивото на доверие на българския гражданин, може би на точка близка до нулата, а това винаги е опасно за държавата. Гражданите не вярват в политическия изборен процес, те не вярват, че парламента и правителството работят нормално и под отговорност, а сега тук се прибави и това, за което много граждани си говореха поединично, но сега самите представители на прокуратурата и съдебната власт очертаха много проблеми. Мисля, че българският политически елит в този вид, ако не вземе някакви спешни мерки, той до голяма степен трябва да бъде готов, че в скоро време трябва да започне да отстъпва чисто кадрово своите места. Аз съм казал и друг път, в страната има достатъчно партии, няма нужда от нови партии, но има нужда от нови хора. Тъй като българският политически живот е оплътнен идеално. Има ляво, има дясно, има националисти, има либерали. Тоест целият пейзаж, като... който можем да измислим като идеология, го има, но хората, сякаш, които са в така основата на тези идеи, продължават да вдъхнат, да вдъхват по-скоро огромно политическо недоверие и да генерират бързо изхабяване. Професор Галунов, вие сте преподавател в един от така най-българските университети. В Велико Търново, символ на българското величие и слава през вековете, център на книжовността, да не ги изреждаме тези неща. Не го казвам случайно. Знаете ли защо? Защото българската национална телевизия вече започна излъчването на новини на украински. Значи, когато в българското общество има новини на чужд език, това ни поражда някакво напрежение в обществото. От друга страна, знам какъв е контрапункт. Че в момента в интернет пространството човек, ако иска, може да намери новини на всякакъв език. На руски, на украински, на китайски, на английски, на български. Нашата национална телевизия, според мен, тя затова е национална. Да. Тъй като нормалното е новините да бъдат на... Това не трябва ли да бъде приоритет на частни медии, ако те си решат? Категорично. Частната медия е свободна да излъча по начина, по който тя си иска и тя може да направи изцяло новини на чуш език, ако иска. Ами ако всички поискат, евреи, араби, които са тук... Ако всички поискат, ние няма да смогнем. Да. Сега, арменци и така нататък. Вече да имаме на турски, да, сега и на украински. Смятам, че ще има напрежение в обществото, още повече, че... По силата на тая логика трябва да направят и на руски, защото в България живеят много руснаци. Разбира се, чисто по статистиките, поне доскоро те бяха повече, преди този емигрантски поток. В общи линии, мисля, че Европа има един проблем, който рефлектира и в България. Докъде е граница между този ултралиберализъм и къде опира граница в консервативно-националното начало? Това е процес, който се отразява и на България. Да. Така че битката между крайния либерализъм и консерватизма тепърво ще се разиграва в България и по този въпрос, за който ви казахте. Така е, защото вие не знам дали си спомните, преди години имаше по българската национална телевизия новини на чужди езици, но те се излъчваха за Черноморието.
Там някакси е по-логично, тъй да. Като там е много туристи в летните сезони и има своята логика там те да слушат новини на своя роден език, но, но тогава нямаше това широко разпространение на интернет новините. Сега не е проблем всеки да отвори сайтовете. Даже днес се появиха така много интересни публикации, даже на Илин Димитров, който беше министър на туризма. Той казва следното, цитирам го, даже предлагам СЕМ да въведе квота. Не ни трябват повече от 50% по БНТ новините да са на български език. Естествено, иронично казано, но... Българската национална телевизия няма как да пренебрегне българското начало, независимо, че това може да бъде тълкувано и като едва ли не е опит за дискриминация, отказ от някакви принципи на демокрация. Тя затова е една националната, а други телевизии са свободни да решават проблема по начин, както и радиото, да. Разбира се. Но сега да преминем към една тема, която вълнува всички нас. Същото мнозинство, което избра господин Иван Гешев, го свали. Да. Ох, целият този процес, който се разигра в рамките на месец и половина, за съжаление, много рефлектира върху политиката. Създаде се впечатление едва ли не, че има прекомерно сериозни политически влияния върху кадруването. Сега някак си всичко се разви прекалено прибързано и ми се струва, че тепърва проблемите в този сектор ще продължат да се развихрят. Даже днес Никола Минчев, зам-председателя на парламента, каза, че изборът на Борислав Сарафов за ИДА главен прокурор не отговаря на закона. Какво става в държавата? Когато ви питат вашите студенти, как ще им отговорите? Държавата се намира в тежка криза. Тя е тежко болна като усещане за държавност, като спазване на нормите, най-вече от политическите елити. Ние сме изправени в ситуация, в която не само Висшия съдебен съвет, редица органи са с изтекъл мандат. Това показва една небрежност на предишните управления. Значи демокрацията, освен всичко останало, е процедура, която трябва да се спазва. Да. Не може всяка процедура да бъде оспорвана по начин, по който шансът да бъде оспорена успешно е прекалено голям. По простата причина, че нередностите при изборите са много повече, отколкото перфектността на процедурата. Така че българският елит трябва да разбере, че държавата е и правов ред, и процедура. И има една сентенция в теорията на държавата, че първият субект, който трябва да спазва закона, това е държавата. И да дава своя пример. За съжаление, в последните, може би, години, сякаш самата държава забрави, че принципът на правата държава трябва да бъде поставен на първо място във всяко едно управление. Дали е ляво, дали е дясно. Тъй като аз съм ви поканил, за да така обсъждаме актуални проблеми, много са така лакатушенията около политиката в последните дни. И това ли е най-важно да коментираме сега промени в Конституцията? Това е въпрос на много дълъг период и изследване. Ние даже не знаем какво се предлага, а говорим за мнозинства 160-180 народни депутата. Имаме... Значи... Вие не ви ли направи впечатление, че големите, сериозните проблеми на хората, наводнения, бедствия, те останаха малко на заден план? Да, останаха на заден план. Аз ще започна първо с Конституцията. Нашата Конституция от категорията на твърдите, сравнително трудните за сериозни промени. Има предвид промените, чиято материя е запазена за Великото народно събрание. Сега в първи вариант за промяна се искат 180 народни депутати, представители. Ако не се успее от първи път, може да стигнете 160. Но при всяко положение, всяка сериозна промяна изисква свикане на Великото народно събрание. В момента мисля, че шансът е много малък да се промени нещо, защото ние току-що направихме 5 избори за парламент. Толкова, да. Ако тръгнем към промяна на Конституцията, това значи разпускане на действащия парламент, свикване, избори и свикване на Великото народно събрание, след което разпускане на Великото народно събрание и избори за ново обикновено народно събрание. Смятам, че българският народ няма да приеме още няколко бързи избора, по простата причина, че има да се решават други проблеми. Конституционните промени в момента, колкото и важно, сякаш не са най-важни. Мисля, че идеята за конституционни промени беше изпусната,
преди повече от 2 години, когато имаше подобна идея, още ГЕРБ беше в управлението, само че тогава сякаш всичко се концентрира върху това, че промените, които се предлагаха, не бяха задълбочени, не бяха направени сериозно, а можеше просто да се хване вълната и тогава да се направи по-сериозната политическа промяна. Конституционна промяна, която да е с политически ефект. В момента, ако тръгнем на такива избори, никой няма да не разбира наистина наводненията, природните бедствия. Всичко това показва, че сякаш държавата не е готова за криза. Тя не е готова да реагира адекватно, когато природата създаде някакъв проблем. А природата създава проблем тогава, когато гражданите и обществото не са достатъчно готови да посрещнат тези проблеми. В крайна сметка, първо, дъждовете не бяха толкова големи. Не бяха от характера, че да причинят... Много години се събираха дървета в деретата, в реките, обрастваха... И сеченето на горите. Даже господин Денков беше достатъчно откровен да каже, не се знае къде са отишли тези пари, които са определени за това. Това е много тежко признание. Винаги можеш да се потърси къде са отишли тези пари, но е факт, че държавата ни не е готова за минимално бедствие. Ами, хората често казват, то да не се случва. Ами ако се случи, ако стане нещо като в Република Турция. Не, ние обикновено българите казваме, то на нас няма да ни се случи. Ови, няма как да ни бъде избеган този проблем. Всичко това показва, че българският политически елит се откъснал много от хората. Българските политически партии, за съжаление, ми напомнят един минал период в епохата на България, в който партиите виждат смисъла на своето съществуване, сякаш постоянната борба помежду си. Постоянните ежби помежду си. И затова и толкова дълго време ние нямахме правителство, затова и толкова дълго време партиите изведнъж решиха да се скрият сякаш доброволно под сянката на президента, оставиха властта в неговите ръце, после се опитваха да го обвиняват, че той управлява еднолично и се получи една ситуация, при която ние 2 години, 3 години може би, ако прибавим финала на управлението на ГЕРБ, ние нямаме стабилно управление от към идея, отговорност за страната ни. В момента българския политически живот може да преживее някои трансформации, но аз лично си мисля, че има един голям проблем и той се нарича политическа пасивност на гражданите. Да. В момента има опит и тя да се раздвижи малко с кампаниите за референдуми. Мен ме струва, че това трудно ще успее реално. По простата причина, че голяма част от въпросите, които се поставят на референдума, са били в програмите на политическите партии. И те до голяма степен не са искали да ги предвижат. Но ако българският гражданин не излезе да гласува реално, осъзнато, масово, тогава проблемите ще продължат. Още повече идват избори, които са неизбежни. Ние можем само да гадаем кога ще има извредни парламентарни избори, но може да бъдем сигурни, че в края на октомври в 265 български общини ще се проведат избори за кметове и за общински съветници. Битката може би ще бъде много сериозна, тъй като избрания кмет е много по-трудно сменяем, отколкото един министър или депутат даже в парламент. Първо, кметската власт, тук говоря за общинските кметове най-вече, да. Тя е практически несменяема. Механизмът е толкова труден, че напръст се броят кметовете, които са отстранени. Затова на много места, особено в по-малките селища, кметската власт до голяма степен, израз може би е малко груб, но се доближава до понятието феодализация. Има места, в които кметът, ако не е единственият, е почти единственият работодател. Остатъчният бизнес до голяма степен е зависим от него и от общинския съвет. И когато ние говорим за необходимостта от повече децентрализация на местната власт, трябва да внимаваме точно в какво да извършим децентрализация. Да не направим кметовете още по-големи феодали по места. Така е, защото те имаха вчера и миналия ден среща в Пампорово, да, на която коментираха, че трябва да има по-голяма децентрализация и на средства, и на начин на управление. Така че вие сте прав, това може да ни донесе доста сериозни беди. На средства време. Може би, но под много по-строгия контрол на общинските съвети като колективен орган и разбира се на органите на правосъдите. Иначе ако просто наливаме едни пари в общините и засилваме властта на кметовете, не съм сигурен, че това винаги ще доведе до така един добър ефект. По-скоро, ако говорим за по-силни права, аз мисля, че кметовете на кметства, т.е. малките кметове, там могат да получат малко повече права и малко по-реална възможност
да влияят върху разпределението на финансирането на своите кметства, тъй като те в момента разчитат изцяло на бюджета, който е от общинските съвети. Малките кметове нямат достатъчно правомощия, а общинските кметове имат прекалено големи правомощия. Това е моята диагностика на това, което виждам в... Те общинските кметове разпределят на кметствата парите, които трябва да се грижат хората за малките населени места, села и така нататък. В малките населени места аз мисля, че сякаш имало война. Често пътуваме страната и друг път съм казвал. Аз също и знам какво е. Пълна разруха. И за съжаление, това вече е и в Централна България, в нашата Централна България, която години наред е била еталон за добро развитие. В последните десетилетия аз виждам там разруха. Така че отговорността пред кметовите местната власт е много голяма и затова българският гражданин, когато гласува в края на октомври, трябва този път много да внимава. Често казваме, че тя местната власт не е политическа. Вижте, не е политическа. Как да не е политическа? Вчера имаше така доста сериозни информации за това какво става в Пловдив. Демократична България иска. Продължаваме на промяната. Няколко кандидати. ГЕРБ искат да имат кмет. Всеки избор на... Това да ни се окаже малката война. Всеки избор на кмет е политически процес. Тя войната, колкото е малка да е в големи градове, като Пловдив и София, много лесно може да стане голяма. Така че това също може да повлияе на трансформацията на политическата система. Може би, ако тази война е прекалено силна, това може дори да събори кабинета. Тъй като идвате от Велико Търново, има ли вече информации за евентуални кандидати от политически партии? Реалната информация в момента е, че има една политическа пасивност, която показва, че сякаш българинът чака последния ден преди регистрацията на кандидатите, за да се раздвижи. Той около тази регистрация, тогава може би ще се раздвижи прокуратура, съд, ще започнат да се вадят тези неща, които трябваше уж да излязат вече. Ами, когато се чака последния момент, винаги ще има едно прибързване и грешки. Аз много често съм казал, че по отношение на кандидатурите и за кметове, и за депутати, и за президент съм привърженик по-скоро на американския тип политически модел, при който кандидатурите се ваят доста по-рано. Поне една година. Поне една година, като първи етап, задължително е борба вътре в самата партия. Публична борба, обаче, на която, примерно, вие медиите може да присъствате, ние наблюдателите политически също. България, ако започне борба вътре в партията, това ще сметне като нелоялност към партията, като политическо предателство. Идеята на вътрешнопартийната борба, проблемите да се изчистят там и партията да издигне своите най-добри кандидати. И тогава започва междупартийната борба. България вътрешнопартийната борба в общи линии някак си се покрива и стигаме директно към това, което самите партии не сервират като кандидати и съветници. И после казваме, бите тези кандидати не ни харесват. Да, но тук гражданите също проявяват малко пасивност. Те сякаш чакат последния момент пък да видят кои са кандидатите и да гласуват или да не гласуват. В общи линии сме изградили модел, при който ние сякаш не можем да се ползваме достатъчно добре от плодовете на демокрация. Преди малко, тъй като трябва да приключваме, разговора с вас винаги е много интересен. Преди малко излъчихме част от брифинга на финансовия министър господин Асен Василев. Той каза, че дефицита ще бъде 3%. Ще има обаче, това е важното, ръст на пенсии и заплати, без да се вдигат данъци и ще се отделят повече пари за бедствия и аварии. Да видим. Да видим, защото идеята на 3% е по някакъв начин да се стопира инфлацията. Въпросът е как при 3% ще се извършат големите плащания. Въобще това е един от моделите на управлението. Имаме вариант, при който сякаш министърът предлага един по-консервативен модел. Mm-hmm. По-консервативен модел на бюджет, остава загадка дали ще има пари за харчене в тази ситуация. Дано да не останат пари за нашия личен семейен портфел в края на краищата. Благодаря ви, професор Галунов. Благодаря ви. При следващото ваше идване в Велико Търново, чувствайте се поканен, в София, извинете, чувствайте се поканен в нашето студио. Благодаря ви. Благодаря ви. Да. Професор Галунов, преподавател в Великотърновския университет Св. Св. Кирил и Методий, бе наш гост.